Тези сладки ми ги препоръчаха мои приятели и те наистина се оказаха много добро попадение. Но понеже се водят безглутенови, цената им също е много впечатляваща. Аз обаче много добре се понасям с глутена и затова реших да запретна ръкави и да се опитам да направя един по-бюджетен вариант в домашни условия. Честно казано, резултата беше просто впечатляващ и даже най-върлия ми кулинарен домашен критик вкъщи не успя да им устои. Продуктите за тях съм оставила в описанието на видеото. За направата им съм използвала домашно приготвено кондензирано мляко и ако някой иска рецептата за това кондензирано мляко, може да ми остави коментар под видеото.